И тук иска още малко. Тук. Ето така. Ей, това ти е правата линия. Зато и търкай, за да го правиш. Хайде, търкай. Хайде, сега да го. Госпожа, аз не мога да отворя син. Не можеш да отвориш ли? Ей, сега ще го отворя. Измисли ли каква да дава фигурите? Още ги умуваш, тъй ли? Сега, не е хубаво, не бива когато рисуваш, не бива фигурите да бъдат в гръб. Разбираш ли? Защото се получават еднакво скучни фигури. Не бива да е така. Ако едната е в гръб, другата не трябва да бъде. Ясно ли е? Защото така е грешно. Така е грешно да се рисува. Не е добре. Хайде още малко мое. Даже ако искаш, виж някъде.